Слава, много сте сериозна. Малко усмивка. Другар генерал, пълна готовност сме. Действайте. Тъй вярно. Изгрява слънцето в моята душа. Изгрява слънцето в моята душа. Изгрява божественото в мен и моя дух. Не обръщате внимание, тя така си прави. Не я прекъсвайте. Тук е мястото. Давай! Давай! Дъщеря ви има особено дарба. Не я задушавайте. Бързо, дръпнете се назад! 10 метра бързо! Назад! Всички Назад! бързо! Забегни! Обявено началото на секретна операция с кодово име Триумф. Средства не пестим. Българската армия копае за извънземен разум. Не знаете къде е дъщеря ми? Да, калибрира се. Хайде. Какво е? Утре ме вика новия министър да давам обяснение за чии хуй копаеме тази 70 метрова дупка насред къра. Какво е това? Това да му покана министъра. Това ли предлагаш? Кога ще имаме резултат? Утре сутринта! Хода на капсулата да открит! По-бързо! Всеки ден е триумф. Тук е капсулата. Всеки ден е триумф! И вие сте си сигурни, че това е камера и вътре има нещо. Ще докарам екстрасенси от Съюза! Къде става? Хайде, мой